Добре дошли в играта с учебните предмети. Тази проста, но ефективна дейност помага на участниците да взаимодействат активно с учебните предмети, подобрявайки концентрацията, запаметяването и сътрудничеството. Ще ви е необходим подготвен лист с дейности с таблица от 3 колони. Първата колона съдържа въпроси за ключовите концепции от урока. Втората колона е за участниците да нарисуват улики, за да отговорят на въпросите сами. Третата колона е за тях да споделят и завършат отговорите с партньор. Започнете с въпросите от първата колона. Насърчете участниците да мислят внимателно и да рисуват улики или символи във втората колона, за да представят възможни отговори. След като завършат загадките си, ги помолете да се сдвоят с партньор. Нека споделят размисли, сравняват идеи и работят заедно, за да попълнят третата колона. След като всички двойки споделят, разкрийте правилните отговори на групата. Позволете на участниците да сравнят и коригират отговорите си, ако е необходимо. За повторение, нека участниците скрият втората и третата колона и се опитат да отговорят отново сами, за да затвърдят наученото. След това, проведете размисъл в група, питайки: помогнаха ли ви рисунките на загадките да разберете по-добре темата? Беше ли съвместната работа с партньор по-ангажираща? Как този метод може да бъде приложен към бъдещото ви учене? Играта School Subjects е фантастичен начин за правене на обучението интерактивно, съвместно и запомнящо се, и дори може да бъде адаптирана за онлайн обучение.